Евелина Николова, почетен факелносец на мира. Евелина Николова е една от най-успешните и признати буркини на България. Родена в град Петрич, тя започва спортната си кариера на 13-годишна възраст. Със своята невероятна отдаденост и постоянство, Евелина успява да натрупа впечатляваща колекция от спортни постижения, включително бронзов олимпийски медал от летните Олимпийски игри в Токио 2020 и медали от световни и европейски първенства, както и от международни турнири. Нейният талант и успехи я правят носителка на бронзов медал и от европейските Олимпийски игри в Баку през 2015 година. Евелина е призната и извън спортната арена. Тя е обявена за почетен гражданин на 3 български града. Родният ѝ град Петрич, Созопол, където в момента се състезава, и Кюстендил, където завършва средното си образование. През годините е обявявана за спортист номер 1 на Национална спортна академия Васил Левски, а също така получава и престижната награда за жена на годината в категория спорт. Освен с постиженията си в борбата, Евелина се отличава и с личните си качества. Силно развито чувство за справедливост и съпричастност, които я мотивират да участва в различни социални инициативи. С огромно сърце и изключителна воля, тя винаги се стреми да бъде полезна на общността и да допринася за положителна промяна.